ти, Ваня, си родена за диригент. Диригентът и балерината се раждат. Така и казал прозорлив преподавател, още докато учила в музикалната гимназия в Руси. И въпреки, че жените в тази професия не са много, талантливото момиче от Велико Търново не просто избира нелекия път на хоров диригент, но водена от вдъхновената си любов и отдаденост към музиката и българския фолклор, постига впечатляваща творческа кариера. Тази година маестра Ваня Монева празнува 3 кръгли годишнини. Нейният личен празник и 70 годишен юбилей, 50 години на сцената и 30 години от създаването на свидната и творческа рожба. Женски хор, космически гласове, впоследствие преименуван на хор Ваня Монева. Стиловете, в които творят певиците, включват обработен фолклор, църковна музика, съвременни джаз и поп-проекти, кантатно-ораториална музика, филмови и театрални продукции и много други. И така 30 години на крилете на песента, маестра Ваня Монева извайва от космическите гласове на своите момичета неземна красота, вокални шедьоври, посрещани навсякъде у нас и по света с възторг и овации. А ние, ни преди празничния юбилеен концерт на хор Ваня Монева в зала България на 30 април, с огромно удоволствие посрещаме неговата вдъхновена диригентка Анфас. Добре дошла, скъпа Ваня, при нас! Много благодаря за поканата и то в такъв хубав момент и специален за мен, със стил юбилей. Наистина. 3 юбилея, честити всички прекрасни празнични поводи в аванс. Разбира се, че освен радост, юбилеите върват ръка за ръка с равносметката. Каква е тя, мила Ваня? С кого извървяхте и как този дълъг, прекрасен и успешен път? Ако започна от самото начало на моята образованост като музикант, пътя наистина е много дълъг. То е повече от половин век, защото от 5 годишна се занимавам с пиано, солфеж, следва музикалното училище, музикалната академия. Имала съм щастието да попадна на изключителни педагози от самото начало, така че това ми е дало много хубава основа, здрава основа и, разбира се, пътя пред мен беше не лек, но пък много стойностен, защото всички знания, които съм получила, съм ги проектирала във времето. И така. И с радост сега ги споделяте с новите, младите поколения, но ще си говорим за студентите в фолклорните специалности малко по-към края на предаването. Добре. Сега бързам, всъщност, може би и за концерта ще обявим програмата малко по-късно, докато сме в началото на пътя, ми се иска да го разделим на някакси 3 теми. Първата тема – певиците, гласовете, вашия скъпоценен инструмент. С първите именити, известни тогава народни певици, с които започвате. Да. Вашия мечтан, лелеян собствен хор. Може би сега е момента да споменем и тяхната заслуга на тези жени, страхотни народни певици, които са ви повярвали. Така, аз имах щастието зад мен да застанат големи български певици и то в силата си все още във времето тогава. Като почна от Надка Кръжова и целия нейн квартет, в който и Лиляна Галевска фигурира и така. Една Павлина Горчева, която тия дни трябваше да навърши 86 ден, небесен, години. Да. Да. И така с много обич си спомням за всяка една от тях. Разбира се, Бойка Присадова, незабравимата Бойка Присадова, която като запееше, отваряше куполите на църквите и на местата, на концертните зали, където сме пяли. Няма да пропусна една Янка Танева, която беше изключително нисък алт. Толкова дълбок, че са ни питали след концерти къде бяха вашите мъже. Една плеяда от изтъкнати не само, но много образовали се във времето на тяхната творческа кариера певици. А вие с тях сте работили преди това в другите хорови формации? Да, да, точно така, защото моят творчески път по-рано започва, отколкото тия 30 години, които отбелязваме с хора. Така че, познавайки ме,
те ми се довериха и бяха една основа на нашия хор. Първите 11 певици, с които започнахме на 11 юли 1994 година, и много вдъхновени бяхме всички. Разбира се, привлякохме още от средна възраст, от млада възраст певици и направихме един букет от красиви гласове. Безкрайно съм благодарна на всички тия, които вече не са между нас, а на тия, които заминаха далеч в чужбина, но пък присъстват в моето съзнание, в мисълта ми, в благодарността ми, на всички тия, които са вече в други градове, но са минали през нашия хор. Аз скоро си направих така една равносметка и някъде около 88-90 певици в 30-те години, в които ние тук отбелязваме, са минали през нашия хор. Като добавям тия 30, които в момента са, да, разбира се. Цяла така, школа, музикална, да, певческа школа на Ваня Монева. Да. Сега ще видим заедно с нашите зрители, с много уважение и в памет на незабравимата за всички и за вас, Павлина Горчева, това изпълнение. Записа е от повече от... Архивен, да. Архивен, да. Вие казахте, 96-та година. Това е в Националния дворец на културата. Да, да. Ето Кюркчински. Това ли е юбилейния концерт, 60 години? Да, ще си говорим сега, ще чуем изпълнението, да, ще си говорим и за този знаменателен концерт, след който всъщност Красимир Кюркчински ви нарича Караян Прокля. Неземна звучност от самото начало. Наистина диригентското майсторство е било готово преди 30 години да се изрази в тази красота, която създавате. Искахте, да, за специално за тази песен да кажете и за целия, да, концерт на юбилея на Красимир Кюркчийски, да, тогава. Посветихме този концерт на 60-та годишнина на Красимир Кюркчийски. И той беше впечатлен и изненадан от това, че в две части, по един час, пяхме само негова музика. Тогава каза, че никой не се е осмелил до този момент да пее само него толкова дълго, защото той много красиво твори, но е много сложен за изпълнение. А песента, която чухме, Прошетна се, момчилица млада, тя е... Прошетна се. Прошетна се, да. Прошетна се, прошетна, да, четах я знателно, да, исках да попитам се, какво, да, значи. А тя е песен на самата Павлина Горчева.
Красимир Кручийски много я хареса. Да, на Красимир Кручийски. И направи обработка за нашия хор. Изпълнявали сме я два пъти само и с Кончената на Павлина това изпълнение просто остана в времето. За жалост, няма, неповторима гласа и няма как да бъде интерпретирана. Надявам се, че така, във времето ще се появи една втора Павлина Горчева с този цвят, с този тембър, с тая драматичност на гласа, за да може да бъде изпълнена тая песен. Вие казахте за приемствеността в между поколенията, буквално в състава на хор Ваня Монева. Аз се трогнах, като прочетах една от в момента вече доеените на хора, Силвия, която беше написала, че помни, когато е започва и много е научила, попила. Има ли са вашите сега вече доеени възможност да се учат не само от вас и от вашата магнетична хорова и диригентска мисъл, но наистина от тези невероятни певици? Много е важно това продължение, поколенията да предават едни на други опита си, стила, който носят. И до ден днешен е така. А тия, които за мен са, разбира се, млади момичета по на около 40 години, те са поели от старите ни певици. Да, Силвия е 20 години. Да, тя е 20 години. Да. И имаме една Албена Стойнова. И Албена също е. Да, тя е 28-9 години вече. Да. Прекрасно момиче. Така че това са момичета, които носят вече школата Ваня Монева. Аз съм много щастлива, защото се оказва качествена тая школа. Чуваме и до ден днешен как приемствеността показва всъщност един стил, да се отличаваме като състав с стилистиката, която носим, защото много е важно за всеки изпълнител, за всеки ансамбъл да има стил, с това да се отличава. Да, до такава степен, че дори когато чуваме гласове в холивудска продукция и не знаем чии се, почти винаги се сещаме, да. Но имаме и такава изненада, съм подготвила, ще покажем на зрителите да. Последната тайна, която скоро разбрахме. Да. Красимир Кюркчийски е един от големите български композитори във вашия репертуар, присъстващи ярко. Кои са другите композитори и от класиците, да. И от съвременните български композитори, които специално посвещават до ден днешен творби за вашия хор? С голяма благодарност към Красимир Кручийски, Стефан Мутъвчев, Николай Кауфман, Петър Льондев, Атанас Атанасов, професор Александър Текелиев, Любомир Денев, от по-новото поколение това е Георги Андреев, Димитър Христов и, разбира се, едно ново произведение, което ще изпълним на нашата 30 годишнина, посвещение от Костадин Генчев. Всичко това ме радва, защото преживе старите ни майстори са ми се доверили и са посветили произведение. В по-ново време също такива, продължава. Да, такива утвърдени автори се обръщат към нашия хор и ни доверяват своята музика. Много съм щастлива от тази съвместна работа. И е много важно. Изключително много важна. Важно за всеки. Да, защото според възможностите на един колектив ти твориш и създаваш за него произведение, което би могло да бъде изпято така, както си го представя автора. А това е най-важно. Едно от знаменателните събития, участието ви в зала Бозар, в арт-центъра в бългийската столица Брюксел, зала Бозар. Съм приготвила, вие кажете, кой от двата фрагмента да покажем. Неделю, неделю на Георги Андреев, едно прекрасно изпълнение на сцената. Или на професор Александър Текелиев, фрагмент от неговата оратория Корени. Да, всъщност ние там изпълнихме... Голям репертуар имахте и там. Да, изпълнихме и Бре Петрунко на Красимир Кюпчийски, която взриви залата, но Корени е едно изключително произведение, което само ние изпълняваме, да. С Софийската филхармония по диригенството на маестро Найден Тодоров и се получи наистина чудесно и бях щастлива, че самия автор присъства в зала Бозар и чу това изпълнение. По повод българското председателство на Европейския съюз, всъщност беше този 2018-2019 година. И 18-та година, да. Не забравим за вас. Да. Един от многото, разбира се, но ето я
2018 година пише си прекрасната фотографка Василка Балевска е направила клипа и имаме възможност да видим творбата на маестро Александър Текелев. Ще послушаме с нашите зрители. Да, разбира се. Какво още в палитрата на тези два компонента, гласовете, певиците и композиторите да допълним? Да, исках за този концерт, 60-годишната на Красимир Кючиски да разкажете. Вие ни казахте, всъщност, неговата възхита тогава завършва с превърналата се в крилата фраза Ваня Монева е Караяна в Рокля, нали? Тогава това е повода, неговото възхищение да го каже. Да. Но... И още нещо каза той. Така. Застана на пулта ми и каза: тия ноти нищо не значат, ако няма една Ваня Монева и един хор, който тя ръководи, да претворят тия ноти в музика, да ги одухотворят. Така че ако аз съм бащата, тя е майката, което много ни развесели всички, защото той всъщност е на възрастта, беше на възрастта на моите родители, но много мило стана, че всъщност съчетание от тия две неща се получава музиката, която той иска и е вложил в своите партитури. И за Бойка ви обещах, няма да пуснем целият фрагмент, ще го покажем на видеостената, защото и на нея дължим. Разбира се, в този юбилеен повод е хубаво в част от равносметката, е наистина присъствието на тези фигури до вас. Така е, така е. Аз се прекланям пред техния талант и това, че бяха част от нашия хор. Бойка Присадкова отново дава в същата зала. Аз ви казах, като слушах фрагментите, че просто е... Настрахва човек, слушайки този и нейния глас. Наистина е ярко присъствие. Има нещо в тия стари гласове, да ги наречем стари. Някаква магичност, която много въздейства. От различни фолклорни области. Това пък е вашето умение да превърнете в тази космическа хармония толкова различни
гласове народни. Да. Ама това ви е интригувало всъщност от много-много отдавна. Точно така, точно и това всъщност магия. Ме възпламени аз да се отдам на фолклорните хорове. Ето Бойка. Да, изключително. Какво наистина наследство е. Това, прескачайки малко назад в хронологията, беше наистина хубаво да споменем. Аз ви водех към следващата в измислената от мен колона, основна, трегер на успехите, публиката. Вашата връзка с публиката, начина по който докосвате, виждала съм, била съм свидетел на живо, да плачат до мен хора, зрители в залата. Най-важното е музиката, която създаваме, да докосва хората, да стига до сърцата им, до умовете им, да ги прави по-добри, да заобичат още повече българската песен. Така че връзката ни е много интимна с публиката и благодарение на тая публика всъщност ние израстваме, работим за нея, искаме да усъвършенстваме себе си, за да увличаме и публиката в това наше изкуство. А тъй като хоровото изкуство е по-трудно за възприемане изкуство. То е многогласно, полифонично. Там трябва по-специална нагласа и подготовка. Публиката не е голяма в такъв мащаб, която да слуша хорова музика. Затова е важно качеството, което се поднася на нашата публика, да е такова ниво, че наистина те да слушат хорово изпълнителско майсторство, а не само хорово пеене. Много записах си, исках да цитирам една, само една зрителка от Казахстан, написала под ваше изпълнение в интернет. Това е невероятно, не разбирам езика, но плача. Сякаш сърцето ми се моли. Ох, колко е хубаво, много, наистина. Много хубаво. И показва точно тази духовна връзка, която създавате чрез изкуството така с публиката. Е. Искаме всяка песен да, чрез звуковата емисия, която ние правим, да стигне до хората като настроение и нагласа, без да разбират текста, да разберат душевността на българина, защото народната ни песен е създадена от българина и тя е гениална, защото зачитайки само един текст на народна песен, може да се удивите от мъдростта,
от изключителната дарба да създадеш текст, който да е толкова силен, с малко думи да каже всичко. Радостта, болката, любовта, красотата на природата, всичко това е събрано в нашата народна песен. И това е също една голяма част от моята любов, която ме е отправила по този път да вървя повече от 30 години вече. Да, Ваня. И отново за пореден път в нашия разговор ще кажем колко е важно да живее българската народна песен и вашата мисия да съхранявате това безкрайно богатство, нашето изключително важно наследство. Е. И трябва в младите поколения да даваме този пример, какво е било преди нас, какво е сега и как искаме да продължи тая традиция на българския фолклор. И песения, и инструменталния, и танцовия. Сега ще чуем Брепетрунко, която е изправила на крака публиката в зала Бозар в Брюксел. А после ще си говорим и за младите. И за младите, и за... Върнахте се буквално преди часове от поредното журиране, така че разде бодра, ентусиазирана смяна в хоровото изкуство. Ето е Брепетрунко. Споменах младите, освен от студентите, наистина имате впечатление от многото фестивали, на които журирате най-различни краища на България. Има надежда за новото поколение в българската фолклорна музика, нали, госпожо Млада? Има надежда, но имаме една тревога, защото много са децата, които пеят и свирят на сцените, на които аз журирам. Но малцина са тия, които продължават, за жалост. Защо? Това е голямата ми тревога, защото проблема е там, че заплащането на певците и инструменталистите в България обидно, на много ниско ниво. Да. Изключително ниско. И децата, и техните родители не виждат смисъл в това те да продължат и да се изхранват с изкуството, което могат да правят. Много е тъжно това. Едно нещо, което ме натъжи в последните няколко години. От 6 години имаме специалности в националната... Да, аз казах не отдавна, да, а то вече, да, вече минаха 6 години. Да. Което е чудесно. Чудесно, вие бяхте радетел на откриването на тези специалности. Идват млади хора. С чудесни колеги работя, с главен асистент Димитър Христов, доктор Димитър Христов, с главен асистент доктор Дарина Славова, с прекрасните инструменталисти Петър Костадинов, и Недялко Недялков, и Христина Белева, и Нели Андреева. Това е изключителен екип, който привлича всъщност младите хора. Това е чудесно от една страна, но от друга... Оказва се, че когато се откриват специалности в Националната музикална академия, в Националното музикално училище се закриват специалности по инструменти. Така че ние нямаме де-факто деца, подготвени от средното музикално училище, които да продължат. Най-логично е да дойдат в Музикалната академия. Не знам на какво се дължи и защо се допусна това нещо, но
така, ние имаме едно сътрудничество сега с 144-то училище с благодарност към директорката, разбира се, която направи мост между академията и тяхното училище, където изучават специалности. Нали, това не е средно музикално училище, да, това са специалности. Но поне е някаква база. Да, но все пак е някаква база, която добре се развиват, нашите колеги помагат там и, разбира се, идват някои от децата. И чудесно е, че ориентират се и от Плевен, и от Варна, и от Котел, и от Широка Лъка, и от Пловдив. Деца, които идват и вярват на нашето обучение, защото много е важно в една музикална академия да имаш примера. А ние всички сме практици. Всеки един от нас, всички, които споделих тук с вас, колегите, имената им не случайни, те са пример и са постоянно на сцената, в ефира и така могат да дадат и своя практически опит, което е важно. Разбира се, че е важно. Отиваме в посоката на равносметката към другите знаменателни, доказващи всъщност наистина международното признание на вашия хор. Защото това да записвате за новия епизод на сагата Междузвездни войни Сол, да изпеете това, което съм приготвила за видеостената, да изпеете прекрасния саундтрак в новия епизод на Аватар. Ето сега колегите ще пуснат тихичко на видеостената. Как ви откриват продуцентите от Холивуд? Как записвате? Знам, че и там има много тънки подробности. Понякога ви дават партитурата в последния момент. Това е почти обичайно. Това да. Но всъщност ние направихме дема за 4-4 Music. И в това тяхно голямо студио ние записваме. Трябва да споменем работата ви с Георги Стрезов. Да, много е важно. Да. Георги Стрезов, Георги Еленков, изобщо екипа там, които всъщност довериха се на нас за представяне на етнически български хор в големи продукции. И по този начин ние биваме ангажирани не само за холивудски продукции и за други, но и за електронни игри, за всякаква филмова музика. И това е също много важно, ще го кажа не за друго, защото първо български гласове звучат в тия големи продукции и после, защото това много развива нашия хор. Момичетата ми стават перфектни в примависта, в бързо спяване, във всичко ами това. Ами това за минути което... да трябва да, да, за минути просто трябва да съобразиш, да направиш така много бързо да разпределим гласовете. Изключително важно е, така че ние имаме вече една... А нотите са тайна, просто са тайна абсолютно, до последния да. Момент. Абсолютно, да. Затова, когато излезе продукцията, тогава се знае кой пее всъщност. Даже по-късно, а за Аватар скоро така прочетах признанието, макар че бях сигурна, като гледах филма, какво чуват ушите. Да. Много е важно да имаш звукозаписна култура и твърдя, че нашия хор я има и е постигнала във времето това. И е много различна от сценичната, също съвсем друга, много отговорна звукозаписната дейност. Изисква, предполагам, още по-голяма концентрация и подготовка, разбира се, професионална, абсолютно. Да. Освен филмовите продукции и звукозаписните сесии, имате и много интересни гастроли чак до Япония. А в Япония по традиция ви приемат като вече като свои, с много любов. И не случайно ви поверих Япония да изпеете, вие ще разкажете. Изпяхте японския химн на откриването, на предаването по-точно по повод. В Рио де Жанейро беше на Олимпиадата. 2016 година. На закриването. Точно така. А следващата 20-та година, всъщност, губернатора на Токио приема олимпийския флаг. И тогава Япония подготви 10-минутно представене. То беше много атрактивно, красиво. И ние записахме японския химн. За нас това е голяма чест, защото трябва да се получим от японците. Те винаги търсят най-доброто. И намират това, което ще бъде представено за тях по най-добрия начин. Няма значение от каква националност си. Щом ти си качество, което те одобряват,
Те те приемат и ти дават тая възможност. Японски композитор и, всъщност, е направил специално. Да, Джун Мияке, той е японският композитор, вас, Джун Мияке, който аранжира този химн. И бях много щастлива, след като мина закриването там на Олимпиадата и имахме вече в Япония представене. Тогава получихме една огромна кошница от Японския олимпийски комитет с благодарност за това, че по този начин сме представили и ние Япония. Защото не само в химна пяхме, а имахме още неща в цялостното представене. Нали? И всъщност тук тогава японският посланник ме прие с една японска кухня. Много мило беше и тогава каза, знаете ли, всъщност, вие какво направихте? Толкова се хареса вашето изпяване, че дори тия, които са националистите в Япония, защото в химна всъщност се благодари на императора за това, че е запазил Япония, нали, и нейните традиции, и тия, които не са всъщност привърженици на този химн, са го харесали много и отзивите са, че всъщност химна е много красив. И е по-важно, да, как посланието, музиката. Да, за мен беше важно, музиката. Точно така, че музиката всъщност е един обединител. Да. Какви турнета предстоят? Може попочва, да изтича по-малко времето и ми се иска да кажем за този първи голям мащабен празник, който ще се състои на 30 април. Зала е. България, да. Юбилеен концерт на хор Ваня Монева. 30 песни на 30 април. Каква нова и преди вече обичана позната от репертуара програма ще поднесете на публиката си? Да, подбрали сме пиеси, които са по-различни от фолклора, посветени на нашия хор, и пиеси, които не сме пяли до сега. Едно посвещение специално правим, и това е изненада, на Павлина Горчева. Една нейна песен, която тя преживя, много искаше да изпълни с нашия хор. Не доживя, за жалост, но ние се подготвихме и ще направим това в нейна памет. Освен това, съм взела песни в нашия репертуар, които са от самото начало, и песни, които в последните години сме направили. Една пъстра програма, която да покаже развитието на нашия хор, защото песни, които сме пяли в началото, и тия от певиците, които са пяли и знаят, имат видоизменения. Аз обичам да творя, да променям, да добавям и да се случва музиката по най-красивия начин и да показва колко напред може да стане развитието на един колектив, когато той има качествата за това да се развива и се развива поетапно. А в пъстроцветието на вашия репертуар, не случайно споменах и в началото, присъства църковно-славянската музика, която е също една магия. Ние ще покажем достойно ест от концерта, който сме записвали преди години с екипа на TV1. Да. Но е съвсем различна вокалната техника и подготовката, която предполагам, че също работите така с е. Момичетата, за да излязат и да направят цял концерт само църковно-славянски песнопения. Да, и искам да кажа, че това не е леко за тях самите. То е специална нагласа, техника, която изработваме по време на нашите репетиции. И така, момичета вече владеят гласовете в това отношение. Ама трябва и да се пренастройва фолклорното, отвореното пеене. Абсолютно. До малко по-смирен звук, но не школуван, такъв какъвто знаем как пеят школуваните гласове. То е нещо средно между едното и другото, но така, че да бъде естествен звука, но смирен по някакъв начин, за да подхожда на самата музика. Да.
професор Атанас Атанасов, дългогодишен преподавател, пианист-композитор, който е написал специално симфония даже за вас, но и много аранжименти, които да, използвате във вашия... Да, няколко направи той, чудесни, които адаптира за нашия хор, защото няма специално написани неща за фолклорен хор, за този диапазон. Точно това, за което говорихме, че има специфики. Разбира се, да, и той направи чудесни аранжименти за глас и нашия хор. И сме благодарни, защото... Много е хубава тая връзка между нашите класици и съвременни композитори и това, което пишат специално за нас. Аз тук искам да отбележа също професор Текелиев, който направи аранжиментите на всички химни на европейските страни, специално за нашия хор. И ние записахме през 2007 година, когато България влезе в Европейския съюз, един мемориален диск, поръчан от Народното събрание. Записахме всички химни на европейските страни, на езиците, на които се изпълняват, разбира се. И поканихме от посолствата, културни аташета, които да ни кажат дали точно изпълняваме текстовете, дали някъде не грешим, дали по-меко или по-твърдо трябва да се изговори и изпее някоя от думите. И така направихме го този мемориален диск, с който също много се гордея, защото това беше изключително нелек труд. Ето на още нещо за изобщо за българската фолклорна музика и хор. Да, правим неща, които наистина, аз като класически диригент искам да покажа, че един фолклорен хор има неограничени възможности. Стига да е в рамките на диапазона на този хор, който е малък. Нали, той е в две октави и в тия две октави трябва да пресъздадем всякаква музика. И можем, разбира се, когато има насрещани такива талантливи творци, които да пишат за нас. Какво ново? Какво ново се готви? Ще има ли нов албум? След този албум, който току-що споменахме, да, вече имаше, поне не мога да преброя, вие ще кажете колко албум е издадени. Ние имаме много албуми. И нещо ново. И наши, и такива, в които участваме. С чуждестранни автори, в чуждестранни дискове, които всъщност представят части от нас с не само с японския композитор Джун Мияке, с който споменахме и работим, с японска цигуларка, която сравняват така с най-бляскавите образци на цигулковото майсторство, в нейн диск участваме. Участваме в диск на английски композитор, участваме в диск на унгарски композитор, изобщо с румънски композитор сме работили. Тоест, откривайки ни, света разбира, че може да ползва нашите гласове в много компилации и разбира се, когато те са успешни, предизвикват още и още интерес към нас. А и на вас ви е интересно, да, освен, да, че, точно така, че продуцентите ви търсят. А всичко, което предстои, да, това е една подготовка, която не е лека, защото работим с една певица от Канарските острови, Олга Серпа, с която записахме част от нейния диск и нещата са направени така, че много е интересно. Това е песни на аборигените от Канарските острови. Направени обаче от, да, от испански композитор, с който така контактувахме много активно, за да ги направи в рамките на нашия диапазон, за да можем да изпеем нещата много гласно и се получи много интересно. Но ето на, когато някой не познава спецификата на нашите гласове, както българските композитори, и не създава много интересни провокации да звучим по-инструментално, с една техника, която не е характерна за българските гласове. Но всичко това изключително много ни обогатява и ни предизвиква да се развиваме. От сърце приемаме предизвикателствата. Вие и в началото се спускате във всички. Може да ни предизвикат, но после... Браво, аз съм така много щастлива, че всъщност
момичетата, нашите момичета, моите момичета, с които работя, ми вярват и разбират, че щом поема един ангажимент, значи той е възможен за нас. Ако трябва, ще попроменим нещо, за да звучи добре, но при всички положения ще го реализираме, тъй като имаме възможности. Нашите гласове са достатъчно вече обиграни. Момичетата са образовани. Те са хора, които са съвременници на всичко, което се случва, на новата музика, на това, да, което ние искаме да представяме. Защото искам да спомена, че на едни мартински музикални дни назад във времето свирихме с Стойка Миланова. Христосков. Тя изсвири брилянтно солото, ние изпяхме съпровода, вместо да е на пиано. Нали? И това пак благодарение на професор Текелев, разбира се, защото той самия познава добре хора, знае какви са му възможностите и прави така, че всичко да звучи по най-красивия начин. Безкрайна благодарност към всички, които ни се доверяват. И всички, които споменахме, и много хора, които не сме успели. Всъщност, един час за тази равносметка, радостна и много достойна с три юбилея, наистина предстоящи преди в началото споменах. Да завършим, както започнахме, с покана за 30. За 30 април, 19.30 часа. Точно така. В Зала България. Да. Какво ще споделите? Поканете нашите зрители. Аз каня всички, които обичат хоровото изкуство. Защото ние правим хорово изкуство. Не хорово пеене. Хорово изкуство. И затова любители на хоровата музика, всички, които обичат българския фолклор и не само песенната музика, заповядайте, имаме изненади за вас. Така че на 30 април от 19.30 часа в Зала България ще бъдем щастливи да споделим с вас нашата музика за 30 годишнината на нашия хор. Убедена съм, че ще бъде истински празник. Няма да пропуснем да присъстваме заедно с екипа на TV1. На добър час. Благодаря много. Летете с космическите гласове. Разнасяйте прекрасната българска народна песен по света и ни радвайте и нас, защото много ви обичаме и топлите и въздигате душите ни. На добър час, маестро. Много благодаря за поканата, за отношението и за всичко, което правите в вашата телевизия за музиката. Единствената телевизия сте вие, които отделяте достатъчно внимание на музиката, на българската, на симфоничната, на песенната, на музиката. Това е важно. Благодаря ви. Да има музика. На добър час, маестро. Благодаря.